Османската империя в продължение на векове облагаше с данъци балканските села, арабските градове и малоазийските селища. Дойде моментът да бъде ударена със същите средства. Когато през 1798 година френската армия прекоси Средиземно море и се десамобира в Египет, османската власт се оказа безсилна. Систематичното насилие и грабеж, които тя налагаше векове наред, сега се обърнаха срещу нея. Наполеон, докато целеше да пресече британския път към Индия, нанесе смъртоносен удар върху изгнилия османски ред. Властта на пашите, подкупните съдилища, изтерзаният народ и празните хамбари – това бе портретът на империята, същият както на Балканите. Завоевателната династия на османците сега трябваше да моли англичаните, за да оцелее през 1789 година. Избухна Френската революция. 4 години по-късно новото правителство вече воюваше с Англия. Европа пламтеше. Изгряващият военачалник Наполеон планираше да удари британската търговска артерия към Индия. Египет бе на ръба на въстание. Както тимарската и илтизамската система изсмукваха костите на селяните на Балканите, така задушаваха и онези по бреговете на Нил. Отдалеченият дворец в Истанбул прибираше своя дял, а останалото оставяше на местните тирани. Когато флотата на французите достигна Александрия, падането на града беше въпрос на часове. Мамелюшката конница, изправила се срещу Наполеон, принадлежеше на друга епоха. Битката при пирамидите през 1798 година показа символичния крах на османската мощ. 300 французи избиха 10 000 османци. Кайро отвори портите си, народът повярва, че е освободен. Но цената бе явна. Един окупатор си отиваше, друг пристигаше. Свободата бе мираж. Наполеон се опитваше да се представи като благочестив приятел. Печаташе прокламации на арабски, свикваше улемит, основава Египетски институт, където учени измерваха, чертаеха карти, копаеха. Неговият интерес към древен Египет бе искрен. Но армията искаше храна, а тя се осигуряваше с сила, данъци, реквизиции на добитък, ограбване на селяните. Скоро британският адмирал Нелсън унищожи френския флот при Абукир. Армията на Наполеон остана в капан. Султан Селим III обяви война на Франция, но войска почти нямаше. Империята се бе превърнала в паметник на слабостта, зависим от милостта на англичаните. За Британия въпросът не бяха османците, а пътят към Индия. Османците се превърнаха в марионетка на чужди интереси. В края на 1798 година в Кайро избухна голямо въстание. Народът не желаеше нито османци, нито французи. Засади срещу френски патрули се множаха. Наполеон отвърна с артилерийски огън, екзекуции и терор. През 1799 година разбра, че Египет не може да се удържи и тръгна към Сирия с намерение, ако е възможно, да стигне до Цариград. При Яфа спечели кървави победи, но чумата покоси армията му. Когато стигна до Акра, градът бе укрепен от английския офицер Сидни Смит и британската флота. Англичаните спасиха града, а османците унизено им благодариха. Империята, която векове наред проповядваше джихад, сега молеше за помощ неверниците. Ако не бе Англия, може би историята щеше да пише за похода на Наполеон към Цариград. През 1799 година Наполеон се изтегли от Акра и скоро след това тайно избяга във Франция. През 1800 година генерал Клебер с 10 000 войници разби 60-хилядна османска армия при Хелиопол. През 1801 година англичаните се върнаха. Генерал Абъркромби и адмирал Кит направиха десант при Александрия. Французите бяха обкръжени и се предадоха.
Условията отново диктуваха англичаните. Османците с унижение искаха Египет обратно. На полето на знанието картината бе също толкова позорна. Французите откриха розетския камък, който позволи разчитането на иероглифите. Създадоха стотици планове и рисунки, публикувани в Европа под заглавие «Описание на Египет». Цялото знание и плячка отидоха не при Нил, а в съкровищниците на Лондон и Париж. На османците остана само срамът, че не можаха да защитят дори това, което бяха заграбили. Флотът им бе унищожен, провинциалната система изгнила, дворецът се занимаваше с хареми и разкош. Най-позорната истина бе, че дори собственото си оцеляване дължаха на британските интереси. Това бе само началото на епохата на раболепието. Посланието към Балканите бе ясно. Тази империя не бе нито непобедима, нито справедлива, нито независима. Няколко години по-късно народите започнаха да викат за свобода и в рамките на един век се изправяха един след друг. Египетският поход на Наполеон не бе просто военна авантюра, а гръмко обявяване на османския упадък.